Хей, малък свят, здравей! Аз съм Make It Special. При това with love. Мога да бъда твоята хавлийка или любимото халатче, мекото одеялце, в което се гушкаш всеки ден, или пък играчката, с която не се разделяш. А защо не е лигавничето, с което е толкова вкусно? Ще ме разпознаеш лесно сред хилядите други неща без почерк. Защото аз нося твоето име и съм само твой. Затова ако някоя маниче за теб е много специално, хич не му мисли, а мен му подари. Аз обещавам да му стана любим, а след това и спомен незабравим. С име на детето, подарък докосваш сърцето.